Добър ден. Добър ден. Аз съм днеска за часа. Знам, Тенчев. Да. Ще караме ден. ли? Ще караш. Ще караме. Ще караш, ама преди да се качиш да караш, искам да запомниш от какво трябва да се пазиш. Защото опасности по пътя дебнат от всекъде. Така. Сега слушай внимателно. Първото най-опасно нещо на пътя са мотористите. Добре. Значи те са като куршуми самоубийци. Бързо карат, не спазват ограничения на скоростта, минават отляво, минават отдясно, като завали дъжд, падат и без да се усетиш се нанизал 2 каски на предната броня. Разбрах. Добре. Второто най-опасно нещо са маршрутките и шофьорите на маршрутки. Да, аз тъкмо като идвах насам, тръгнах с... Не ме прекъсвай, слушай, което говоря. Казвам, шофьорите на маршрутки и маршрутките. Защото маршрутката мигачи няма. Държат ги само за красота. Не налево, не десно, карат по тротуара, минават на червено, за тях правила няма. И третото много опасно нещо са пияниците. Без значение дали карат кола или са пешеходци. Защото пияният човек е като... Господ го пази. Пияният човек е като неуправляем метеор. Не ти се лежи в затвора за сгазване на пиян, нали? Повтори сега. Мотористите, маршрутките и от пияните. Точно така. Аз само исках да питам, понеже на мен моите приятели са ми казвали да е така, викат ти мани друго, ма от жена шофьор много да съм запазил, ми викат моите приятели. Сега, жените шофьори са друго нещо. Те са като пиян моторист, който кара маршрутка. Айде отиде да караш, включи се на таблото. Не се качвай, мини зад другата кола, отстъпи, заеми отбранителна позиция, жената ще излиза. Пази се.